Здравейте, аз съм Димитър от ExcoSports и днес сме в полите на Витоша с системата за зареждане на BioLite Base Charge, която е много интересна и искам да ви покажа някои от детайлите, свързани с нея. Системата на BioLite е с, може би, една от най-премиум цените на пазара. Много хубавото при тях е, че всичко е изработено супер качествено. Спецификацията наистина си отговаря на това, което е написано, което изобщо не е вярно при всички производители в момента. Проектирана е много добре. Управлява сама с необходимите сензори за температура, охлаждане и като цяло ще ви служи много дълго време. Това е наистина един много качествен продукт. От какво се състои системата? Базовата станция Base Charger може да бъде с два капацитета. Малката е 600 Вт часа и това е голямата, която е 1500 Вт часа или по-точно 1521 Вт часа. Соларният панел е 100 ватов, като могат да се използват едновременно до 4 панела за зареждане на станцията, или самата станция може да зареждате от автомобил или от електрическата мрежа, което е също с мощност 400 вата зареждане. Теглото 12 кг тежи тази голямата станция и панела тежи 4 кг и половина. Какви опции ви предлага самата станция? Имате променлив ток, който е с 3 контакта, 230 волта, с мощност постоянна 1200 вата и пикова 2400 вата. В общи линии с това може да захранвате изключително много неща, включително до голям домашен хладилник в рамките на едно денонощие или медицинска апаратура. Имате прав ток с USB, два нормални стандартни входа, които са 5 вата 3 ампера, или USB-C също 2. Имате също така USB-C Power Delivery с 100 вата, това е директен вход и изход, и променлив ток през кръглите жакове или жак за запалка. Също така, отгоре станцията има и възможност за безжично зареждане. Сега идеята е да ви покажа как изглеждат всички тези режими, как се включват, как се спират, и също ще пробваме да заредим ето това страхотно Rocky Mountain електрическо колело. Преместихме се на сянка, за да може по-добре да виждаме на екрана какво се случва. Сега ще ви покажа основните начини за работа с станцията. От дисплей се стартира дисплея, в който ви показва колко е колко процента имате оставаща батерия, с колко зареждате и с колко е зареждана станцията в ватове. Също така отдолу имате консумация, която може да я ресетнете ето от този бутон и в общи линии ви дава възможност да си записвате каква ви е консумацията. И в ляво с тези големите цифри ви показва при моментната консумация колко часа би ви останало работа. И сега да пробваме. Първия вариант за зареждане е с безжичното зареждане. Ето слагаме един телефон и тук се активира безжичния режим и започва да зарежда в момента с 4 вата аутпута. Ще стане може би вероятно малко повече. Това е първия и най-лесният начин. След което с USB-C Power Delivery, тук нещата, разбира се, са мощността е много по-голяма. Ето, включихме отново телефона и в случая отново ще бъде нещо подобно, около 5 вата, и разбира се, часовете, в които остават, са над 99 часа. Станцията в момента нарочно съм я оставила на около 58% заряд. Другия вариант е, разбира се, да включите DC и тук имате 5 волта, 3 ампера. Отново зареждане, като можете всички тия неща да ги правите едновременно. Това е най-хубавото. Сега, например, ще пробваме да включим и един лаптоп. Лаптопа го включваме ето през инвертора. Включваме го. И започваме да го зареждаме и него. Така, и в момента
станцията зарежда с аутпута е трябва малко да се изравни. Заряда на около 50 вата едновременно телефона и лаптопа. В общи линии параметрите на тази голяма станция са доста чутовни. Може да заредите около 100-110 пъти мобилен смарт телефон и може би над 20-25 пъти моделен лаптоп. Сега ще преминем и ще ви покажа как може да зареждате самата станция. Първият начин да зареждате станцията това е чарджера, 400 ватовия чарджер за електрическата мрежа. Тук обаче такава няма и ще използваме солара. За солара, разбира се, може да използваме автомобил, ако е стартиран двигателя, има такъв аксесуар, или можем да използваме соларния панел. Соларния панел имате този кабел, който също е аксесуар, той е около 5 метра дълъг, или самия кабел, който идва от соларната станция, който ще използваме в случая. Това е соларния панел, който е, както казах, 100 ватов и тежи около 4,5 кг. Ето така се отваря, като тук му е кабела и има възможност за директно зареждане без базовата станция на 3 устройства USB, 2 устройства USB 5 волта 3 ампера или USB-C Power Delivery 45 вата. Важно е да го позиционирате точно към слънцето. Ето така се разгъва и тук има една мишена, която ви дава точната настройка, за да има максимално най-добро огряване. Съответно, панела заедно с станцията ви дава много добра възможност да работите каравана, къмпинг и навсякъде отдалечено за доста голям брой устройства, а вече ако комбинирате 4 панела, то става един портативен мини соларен парк за експедиция или по-сериозна употреба, електрически велосипеди и много големи други консуматори. Ето ни отново при станцията, разпънали сме соларния панел, зареждаме лаптопа и телефона и долу-горе при тази комбинация в момента при 58% заряд на станцията ни остават около 20 часа при тази консумация. Включвам солара и от солара в момента при това слънце и тая позиция получавам около 60 вата зареждане и 20 вата ми е консумацията, което е доста добре. Последно остана да пробваме да включим и електричката Rocky Mountain, да видим какво ще се получи. Сега бихме искали да направим последния експеримент с велосипеда. В момента зареждам телефона, компютъра, още едно устройство. Около 20 вата е output и 60 вата влизат от соларния панел. Включвам и велосипеда, той е с 120 вата зарядно. Общия ми output в момента скочи на почти 140 вата. Като цяло всичко си работи. Единствено, което може би ми липсва е един хладилник на Dometic, който също нямам никакъв проблем да го покрия и потенциално с този или още един соларен панел мога от тая поляна да си работя и да си карам колело едно известно време. Това беше прегледа на системата BioLite Base Charge. Продуктите може да намерите в дилърите на BioLite в България, които са Basecamp и магазини Технополис. Цената е на панела 769 лева. Станцията малката, която е 600 Вт часа, струва 1599 лева, а голямата 3699. Разбира се, това е сериозна сума, но и параметрите, които системата ни дава, са абсолютно чудовищни, така че си заслужава. За следващи ревюта продължавайте да следите каналите на ExcoSports България в социалните мрежи.